Така, здравейте хора, в днескашния клип ще играем Brawl Stars. Правих се акаунта в YouTube, вече ще качвам в YouTube. Първият ми видеоклип ще бъде на Brawl Stars, защото аз само Brawl Stars имам. Ще апгрейднем Едгар, защото панна ми са Дайнамайк. Искам най-много да ми са пани Мортис, защото е силен. Ще подсъкаме една игра на Solo Showdown. Така. Ще подсъкаме една игра на Solo Showdown. Да го видя браулера още дали става. Махаме се от Пам, защото тя на уби. Изгубихме 3 купи. Спечелих Дайнамайката. Ще поиграя една игра с него, защото за първ път ми се пада този герой. Би по 160 нещо демидж. Та Сандито му уби. Ще взема Дарил. Махнах звука на играта, защото могат да ме баннат за копирайт. Защото могат да ме баннат пак и аз изобщо не искам това да ме баннат пак, защото аз този канал го изкарах с труд. С труд ги изкарах тези абонати в миналия канал. Сега да не се загубя втори YouTube канал, защото
Ако си загубя втори YouTube канал, направо ще откача. Ще има thumbnail, защото ще има thumbnail пак. Ще открия някакъв на Brawl Stars просто и нека привлече аудиторията ми нека да привлече внимание и умрях от брока. Разбира се, защото съм слаба. Получих 5 купи. Мога да се пробвам с Шели. Между другото, имам TikTok профил, за който може да ме последвате. В TikTok профила ми ще има заглавие това видео. Който ми е гледал втория канал, знае как изглеждам. Нека не забравяме, че с Шелито сме високи купи, не сме като с Dynamite. Едгара се надявам да не ми скочи, защото така лош човек е Едгар. Разбирате ли, аз просто съм тук за фъна, не съм тук за да печеля. Ще изберем Ел Примо, защото така искам. Ще пробваме една игра с него. Бай-бай са кръстил човек. Бай-бай. Умрях. Това ме загуби купите. Аз не съм тук просто за да печеля игри. Аз съм тук за фънът. Хора, мисля да спирам клипът. Хора, абонирайте се за канала ми с камбанката. Пишете едно коментарче, лайкнете този видеоклип и от мен. Чао!